Кофи Кингстън. За какво говориш? Нали предложи сенсей срещу сенсей? Ами да. Забравих да ти кажа. Наех нов сенсей. Кофата. И това е WrestleMania 31. Кетчмания 31. Кофи Кингстън vs. Пуди. Руди бе. Руди, помни на какво ни учеше винаги. Ако вярваш в себе си, на всичко си способен. Знаеш ли от кого го знам? От Фрости снежния човек. Да, мен ме чака мрак. Включи мен, тренер. Аз ще го спукам тоя. Мари, слушай си очилата. Ой, ще кажа добри думи на погребението ти. И манчето започва. Как да ти натуша краката? Изненадай ме. Леле. Кофата е много силна. Кофи Кингстън. Защото това е кофи. Изтощаваш го, като го пускаш да те спука от бой. Страшна тактика. Съдя, води добричък, дай ми почивка. Дават един странен звук. Това е Кофи Кингстън. Мачтай са. Ще изгубим доджото. Руди, доджото са само тухли. Не разбираш ли? Докато сме заедно, сме победители. Да се връщай в боя, Женчо такъв. Имаш право. Ние победихме. Да, знам, че само тухли. Но са си нашите тухли. Кофата се нерви. Ай, ченето на този ужас. Фронт дропкик. И го извади от ринга. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И Пуди печели, т.е. Руди. И това беше. Спокойно, Руди. Няма по. Кожица Монро ми каза всичко. И относно тези пари, които ти дадох преди години, от това, което виждам, съм направил много добра инвестиция. Дойде до тук само, за да ни го каже.